Намираме се в пещерата Леденика, където сме с Оля и ще разберем нещо повече за пещерите. Какво точно ще разберем? Днес ще ви разкажа за основните правила за безопасност, които трябва да спазваме, когато посещаваме една пещера. Оля, кажи нещо повече за тази пещера. Това е една от първите облагородени пещери в България. Намираме се в момента на около 980 метра над морска височина и както може би усещаш, наистина температурата е много ниска, около 8 градуса. Да, не случайно се казва Леденик. Името на пещерата и по това, че през зимата и през ранна пролет тук могат да се видят много красиви ледени скулптури, които даже и в момента можеш да ги видиш. През миналото тази пещерата, входа на пещерата е бил използван да се съхраняват млечни продукти, сирене, мляко от местните овчари. В момента се намираме наистина в най-студената част на пещерата. През зимата тук пада до минус 20 градуса температурата и тук има доста голямо течение в момента, но по-навътре като навлеземе, температурата в пещерата става постоянно около 8 градуса. Какви опасности крие една пещера и с какво може да ни изненада тя, когато сме вътре в нея? Задължително, когато влизаме в една пещера, е да имаме каска, челник, фенерче и резервен чип батерии. Също така, много важно е да имаме добре да сме облечени, да имаме удобни обувки, които да са подходящи за пещера, не кецове или някакви градски обувки. Също така, когато се влиза в една пещера, винаги трябва да носим и храна с нас, тъй като не знаем колко време ще бъдем в пещерата, вода и медикаменти. Какво голямо парче лед. Има ли някакви животни в тази пещера? Да. Бели мечки? Не, има прилепи, има светломразци, мокрици, различни видове пещерни паяци. Ето един пример. Имаме тук представител на местната фауна, който може би в скоро време ще стане храна за някой прилеп. Сега къде отиваме? Сега отиваме към концертна зала. Това е най-красивата зала в пещерата. Далече ли? Не, на 200 метра. Самата зала има страхотна акустика и всяка година се провеждат симфонични концерти, които обаче не продължават повече от 20 минути поради голямата влажност в Лили Иванова пее ли? Все още не, но ще я поканим. Много интересна скала. Какво представлява? Да, казва се тигрова кожа, много интересно образование. В момента усещаш ли каква е влагата? Да, много е влажно. Наистина въздуха е 98% влажност, което е много полезно за кожата и затова пещернячките имат страхотна кожа, без бръчки. Тук всички могат да идат да се хидратират и да си махат бръчки. Абсолютно. Ето ни вече в концертна зала, която е уникална със своята акустика и със своите причудливи форми. Може да пробваш акустиката. Шести елемент. Сега ще отидем да ти покажа някои приказни герои, които природата сътворила тук. Много интересна фигура. Да, на какво ти прилича? Зависи човек на колко ръки е, може да приличава на различни неща. Да, наистина е така, обаче трябва да споменем, че задължително, когато се влиза в една пещера, е забранено употребата на алкохол. Това води до дехидратация на тялото и наистина би могло да причини доста проблеми на хората, които посещават пещерата. Но по пътя ще ти разкажа и още други правила, които трябва да спазваме. Виждам, че навсякъде пътеките са обособени. Да, когато влизаме в облагородена пещера, винаги трябва да следваме екскурзовода, да не излизаме извън маркираните маршрути, тъй като наистина е опасно. Когато ходим в необлагородени пещери, обикновено трябва да се посещават от 2 човека задължително и предварително да се обадиме на планинско-спасителна служба или на наши роднини, като дадем контролен час за връщане. Тоест, ако ние не се върнем до 5 часа, да могат да ни потърсят и да знаят къде се намираме. Днес бях изключително неподготвен за посещението ми в пещерата, с градски обувки, без каска и не се обадих на никой. Утре съм отново тук с Галя, с която ще покажем как да се подготвим физически, за да може да издържим по-продължително посещение в пещерата.